Добре, здравейте, господин Халилов. Разкажете ни защо сте тук пред резиденцията на господин Доган. Какво се случи и защо господин Папазов му каза да напусне и резиденцията в Росници, тази в Бояна? Дойдохме тук по сигнал на служители, които работят повече от 20 години в тази сграда, които ни сигнализираха за това, че група добре сложени младежи са дошли с лист, хартия, на който пише някакъв договор и са ги извели от сградата, което ни даде така, ни даде притеснението да смятаме, че това е форма на самоуправство. Затова дойдохме да проверим какво е положението. В момента тези младежи са все още вътре, не знаеме кой ги е изпратил, не знаеме какво са внесли, не знаеме какви са им намеренията, не знаеме какво правят там и не знаеме въобще кога ще излезнат и какво ще изнесат оттам. Колко души са вътре? Имате ли такава информация? По информация на служителите, които са изведени от сградата, са били около 10 души. Бихте ли ни казали, вярно ли е, че тези две резиденции не са собственост на господин Доган, а на господин Папазов? Това не мога да го потвърдя аз. Това може да се потвърди по надлежен ред. Тук важното да се отбележи, че господин Доган живее в този дом от 20 години и тук е цялата негова история. Целият негов личен архив, цялата му лична собственост е тук. И ако някой претендира за собственост върху този имот, има си надлежен ред, по който се влиза във владение. Това не е реда, по който трябва да се изведе един обитател на дома. И за това ние приемаме тези действия като самоуправство. Вие самия разговаряли ли сте с господин Доган относно тази ситуация? Той какво каза? Тази ситуация се случи преди няколко часа. Не съм разговарял с него. Дойдохме веднага по сигнал на служителите, които ни сигнализираха, че са изведени от сградата. Кой мислите, че е замесен? Кой е замесен? Не знам. Вие би трябвало да се досетите. Има ли нещо друго, което бихте искали да добавите? Това е, искам да използвам възможността, за да призова всички компетентни органи да предприемат незабавни действия за това да се предприеме, в смисъл да се направи необходимото, за да се установи как се влиза в тази сграда, как се влиза в дом, обитават господин Доган, защото, както казах, тук е си цялата негова собственост и трябва да се установи кой всъщност възлага едно такова влизане и може ли по този начин да се действа върху собствеността на господин Доган. Делян Певски ли е замесен? Не мога да твърдя. Затова призоваваме всички компетентни органи да предприемат необходимите действия за установяването на това, кой предприема тези действия.